Това са няколко истории, които искам да споделя с вас. Това е връх Персенк в Родопите, община Чепеларе. Много е близо село Орехово до Ситово и ситовския надпис. Може би 2012-2014 година в тия равнища едната вила е наша, на сумрак. Виждам някакви великани, два броя, мъжко и женско тяло, в едно такова състояние, силуети по-скоро, които левитираха, виждате ли тук пътя, левитираха и тук те се появиха за няколко секунди пред мен. Аз стоях пред верандата и първо не повярвах на очите си, защото да видиш 10 метрови хора, никога не си виждал и мозъкът ти страшно много се шокира. Те бяха на около 100-150 метра от мен. Аз се отплаших, станах, хванах се за оградата и извиках: "Кой там?" При което те реагираха и се крещяха като някаква хищна птица и слезнаха надолу към селото. Съпругата ми беше в къщата и после ми каза, че страшно много съм се оплашвал от тая случка. Беше много, много странно. Аз до тогава не бях виждал нещо подобно. И доста време така останах изненадан и шокиран. Това, което не виждате тук, е от лявата страна има една голяма могила. Аз ще ви я покажа сега в друга снимка. Това е част от това, което ще ви разкажа малко по-късно. Да, ето тук е тази могила. Ние живеем в една от тия вили, червените покриви, от време на време. Тази могила местните я наричат колото и наоколо са открити артефакти от Траките и от римско време. Над това село Орехово има огромен римски път, който тръгва от Беломорието и достига до Пловдив и нагоре. Най-вероятно тези същества, които съм видял, великаните, са пазители на тази могила, защото това место е много енергийно, спали сме на много места, но когато отидем там и за 2 дни страшно много се зареждаш. Преди 2015 година, да ви кажа, спах на тази могила и направих и тази снимка. Бях с сина ми. От един служебен апарат, обикновен с копчета, направих 10 снимки на изгрева и едната от тях беше точно тази. И съм я запазил, защото никога не съм виждал в центъра на Слънцето по време на изгрев такава точка. Не знам какво е това нещо и едва ли някой може да обясни.
Може да е от самия апарат, не знам. Ето го и самия така върх Персенг, той е тук отзад, най-високата точка. Ето по този път ги видях тези огромни великани, които левитираха. Виждали сме и много летящи обекти в небето, защото това тук е една вилна зона, няма никаква градска светлина. И когато няма градска светлина, небето много чисто се вижда и веднага различаваш сателита, той лети фиксирано, с фиксирана скорост. Самолетите също се различават. Те летят и мига зелена и червена светлина. И когато пред тях лети някакъв друг обект с 3-4 пъти по-бърза скорост, веднага го идентифицираш. Виждали сме такива обекти, които летят пред самолетите с по-бърза скорост и над връх Персенг правят някакъв завой нагоре, надясно и изчезват. Това сме го виждали няколко пъти, аз и съпругата ми. И не е сателит, не е самолет, за да изчезне толкова бързо. Също така на тая могила съм виждал и друг път някаква огромна звезда. Тя летеше над нас с бавна скорост на зигзаг. Не знам какво беше това, сателит ли е или по-скоро някакво НЛО. Другото НЛО, което се сещам е, както виждате планината, той има път през тази планина и се качваш нагоре към хижата. Така пак на сумрак виждам някаква светлина и си мисля, че това са някакви ловджии. И викам, някакъв ловджийски джип слиза и само единия му фар свети. И престанах да го наблюдавам. По едно време пак гледам го, че слиза по пътя. И викам, какъв е този джип, никъде не завива. А пътя през планината не е магистрала, има много завой. И започнах усилено да го наблюдавам. В един момент тази светлина, никакъв звук не се чува. Обикновено от джиповете се чуват отдалече звука на двигателя. И тази светлина наближи селото. Мина над покривите и изчезна надолу. И когато наближи наближи селото и вече беше над селото, видях една сфера. Една сфера, която летеше над покривите, не издаваше никакъв звук. Може би беше с радиус 2-3 метра, не повече. Самото село от моята вила се намира на около 500 метра на километър. И тази случка беше пак преди 10 години. Такова нещо втори път не успях да видя. Но редовно виждаме в небето някакви звезди, някакви обекти, които не са земни.
последно видяхме аз съпругата ми над връх Персенк, една голяма звезда, която стоеше и вътре нещо въртеше, някакви различни цветове. И аз така гледах 10 минути и усетих, че ме хипнотизира. Съпругата ми също я наблюдаваше и в един момент даже се оплаши, защото това нещо ти въздейства по някакъв начин. Местни хора също са споделяли с нас, че са виждали такива странни обекти. Не много, но са споделяли. Аз в началото, като почнахме да ходим на това място, не им вярвах и се хилих, обаче когато видиш нещо подобно, което е с неземен произход, някак си насмешките и подигравките ги забравяш. Виждали сме така на различни места, пак ви казвам, летящи обекти, които просто за секунди изчезват. А звездата е голяма и лети силно. И изведнъж сякаш някакъв портал се отваря и изчезва. Но трябва да си там и да наблюдаваш, и то за тия 10 години сме видяли точно такива звезди не повече от 6-7 пъти. Нещо, ако имате въпроси, и мога да ви отговоря. Мога ли аз да добавя нещо? Преди няколко години бяхме на експедиция в Орехово. Там се срещнахме с, не знам, сигурно ги познавате, Златка и Емил Титови, които имат записани, може би 10 на подобни случаи, документирани на запис, не само визуално, което си спомня. И ние решихме да направим едни изследвания на колото, чисто геофизични изследвания, обаче те чучнаха отгоре една антена и тя разби всички възможности за вършене на прецизни измервания. Те унищожиха всичко това, не знам кой го измисли, точно на тази могила да сложат антената, но за съжаление нещата пропаднаха от чисто научна, практическа гледна точка да направим измервания. Та искам да потвърдя, че такива неща там има и ние самите видяхме някакви точки, които се движеха странно на Здравич. Да. Но имам и снимка, не е убедителна. Да, съществуват тези хора. Да, абсолютно става. Да. Трябваше да се появи никой от Европейския съюз. Усвоиха ги както трябва. Ето го колото. Да ви попитам, как точно изглеждаха великаните? Може ли да ги опишете? Човеше, едната беше с роби бяха бели. Едната фигура мъжка, другата женска, така мога да ги определя. И левитираха доста бързо. Колко бяха високи? Имате ли около 10 метра. Къщата, вилата е около 10 метра, значи 10 метра ръст. Благодаря. Някой има ли въпроси? Някой друг? Доколкото знам, тези хората, които са дошли от север, те са били високи. А тази сфера, която сте наблюдавали 10 минути, казахте, когато си сменила часовете, цветовете, Да. какво се случи накрая с нея? Смисъл, как завърши? Изчезна, да, пак по странен начин изчезна. Дали облаци се появиха,
Те не бяха Или тя 10 изчезна? Не бяха 10 минути. Повече ли бе? Бяха повече, да. Да. Беше повече от 20 минути. Защото аз първо я забелязах, в смисъл аз първо я видях и след като наблюдах около 5 минути, помолих момчето да дойде да погледне, защото все пак аз съм в това и се притеснявам от него, от който да ми прави някакви номера. И ми направи впечатление, че по принцип... Момент само, микрофон. Аз бях излязла да гледам нощното небе и ми направи впечатление, че над Персенки има звезда, която не би трябвало да е там. Познавам звездите, съзвездията, имам и телескоп. И в един момент, когато започнах да виждам тези пулсиращи цветове, те бяха синьо, зелено и червено. В смисъл, това бяха цветовете. И след това тя започна да се движи наляво, надясно и нагоре и надолу. И аз се свиках момчила да помолим да дойде, защото помислих, че окото ми прави някакви шегички. Но аз го наблюдах около 5 минути. След това с момчило наблюдахме повече от 10-15 минути и аз спрях да го гледам, защото то просто... То си стоеше там и аз си му чух, че ме хипнотизира. Аз му казах, спри да го гледаш, защото е страшно. И в крайна сметка, може би повече от 20-25 минути то беше там. И след това не разбрахме дали той изчезна или се появиха облаци. Тоест някакси момента на изчезването ми се губи. Защото в един момент аз спрях да го наблюдавам, беше си страшничко. Защото е непознато, неразбрано. Никоя звезда, дори от големите планети, не беше толкова голяма и вътре не върти никаква друга светлина. И затова ти привлича поглед, иначе ако на небето има милиарди звезди, няма как да... Защо ми има ли някакъв звук? Някакъв звук, нещо да се чувства, Не. топлина? Не, звук не е... Усеща се, че те хипнотизира. Така привлича като магнит и не можеш да отлепиш поглед от тая звезда. А иначе тези великаните, аз като извиках кой е там и те явно разбраха, че аз ги забелязах и изкрещяха като хищна птица. И слезнаха надолу по пътя към селото. И изчезнаха. Те бяха в едно такова... С някакви силуети бяха на сумрак, едва ги забелязах. За не повече от 2-3 секунди. Те според мен нарочно се появиха. Според мен живеят на Земята, но просто са в друго състояние. Друго измерение. Но са тук с някаква цел. Някакви сънища след като сте ги видяли тези? Не съм ги сънувал. Но като отидем там, имаш чувство, че там е някакъв предел на друго измерение. За 2 дни, като отидеш петък, събота, неделя се тръгваме, страшно много се зареждаш от това място. Качал съм се много пъти на тая могила и имам чувство, че долу в основата има някакво кълбо, такова много енергийно. И траките сте чували, че са живеели в Родопите, въобще на целия Балкански полуостров и са създавали светилища с цел да активират някакви енергийни точки на Земята. И нагоре има останки от селища и манярите доста
са разровили, какво са намерили, не мога да ви кажа. Но знам, че със себе е открил римска монета, като си е сторил вилата. А до него, той ми показа даже, до него съседа беше намерил глинен съд, като са го изследвали археолози, като датировката е подобна на съдовете в Кераново, т.е. около 8-9 хиляди години. Аз ги видях. Извинете. Да. Фигурите, които сте видели, случайно да се поинтересуват, след това да търсите информация. Извинете, не ми чух добре. Дали след като сте видели големите фигури, сте потърсили информация? Дали се е случвало някъде другаде? Не съм търсил информация. Нали, чел съм, в смисъл, чел съм по интернет. Учителя говори за левитацията. Гледал съм в YouTube, има, може би сте гледали и вие, има едно руско девойче, което левитира в гората. Сега колко е истина, не мога да кажа. Но хипербореите са били такива огромни великани и са слезнали надолу, така се говори. Има и мисля, че открити такива скелети на Балканите, но къде точно не знам. Но така да преживееш нещо подобно, много те променя, защото виждаш, че не е този материален свят, който само ни се предлага и има нещо извън това, което е много по-силно и важно според мен.